Здравей! Знам, че си в процес на изграждане на своята скинкер рутина, затова в това видео ще ти покажа бюджетни продукти от близката дрогерия, които можеш спокойно да включиш. Всички продукти, които ще спомена, съм ползвала и все още използвам. А най-хубавото е, че можеш да ги намериш във всеки ДМ или близка дрогерия. Така че, без повече да се бавим, нека видим кои са тези продукти. Това беше за днес. Моите любими достъпни продукти, които можеш да намериш във всяка дрогерия. Надявам се видеото да ти е било полезно и ако ти е допаднало, не забравяй да харесаш, да се абонираш и да оставиш коментар с твоите любими продукти. Не забравяйте да се грижите за кожата си и до скоро!